В една красива гора живееха много животни. Сред тях беше господин Заек. Господин Заек беше много бърз. Тичаше като вятъра и обичаше да се хвали. Аз съм най-бързият в цялата гора. Никой не може да ме победи. А после имаше и госпожа Костенурка. Тя изобщо не беше бърза. Движеше се много бавно, стъпка по стъпка, но винаги с усмивка. Един ден господин Заек видя госпожа Костенурка и се подигра. Ха-ха-ха. Здравейте, госпожо Костенурка! Все още сте толкова бавна, както винаги. С тази скорост никога няма да стигнете никъде. Здравейте, господин Зайо. Вярно е, че съм бавна, но съм упорита. Нека се състезаваме, за да видим кой ще стигне пръв до другия край на гората. Зайо избухна в смях. Ти? Да се състезаваш с мен? Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Добре, малка Костенурке, щом настояваш, това ще бъде най-лесното състезание в живота ми. Всички животни в гората бяха любопитни да видят това състезание. Всички се събраха. Катерицата даде сигнал. На местата си! Готови! Старт! Врум! Господин... Зайчето излетя като стрела. За няколко секунди почти изчезна от поглед. Госпожа Костенурка от друга страна започна състезанието си спокойно, стъпка по стъпка, без да бърза. Господин Заек беше толкова напред, че си каза: тази Костенурка е толкова бавна, никога няма да успее. А аз имам достатъчно време да подремна малко под това дърво. Дори докато спя, ще спечеля. И хоп, господин Заек заспа дълбоко. Междувременно госпожа Костенурка продължи по пътя си, бавно, но сигурно. Една стъпка, после друга. Тя не спря. Тя видя господин Заек да спи, но продължи по пътя си съсредоточена върху финалната линия. Тя си прошепна: стъпка по стъпка ще стигна там. Слънцето започваше да залязва, когато господин Заек се събуди. Той възкликна: о, не! Спах дълго време. Къде е тази Костенурка? Тя трябва да е все още много далеч. Но като погледна към финалната линия, какво видя? Той възкликна: о, не! Костенурката е почти там! Господин Заек започна да тича с всичка сила. Но беше твърде късно. Госпожа Костенурка беше спечелила състезанието. Браво, Костенурке! Господин Заек си беше научил урока. Не винаги най-бързият печели, а този, който е упорит и никога не се отказва. И ето, приятели, какво научаваме от тази история? Научаваме, че дори да сме много умели в нещо, като господин Заек в бягането, никога не трябва да се подиграваме на другите или да мислим, че е твърде лесно. А госпожа Костенурка ни показва, че дори да се движим бавно, с търпение и постоянство можем да постигнем велики неща. За нови видеа всяка седмица абонирайте се, за да не пропуснете нищо.